Привет! Току-що се прибирам от работа и съответно от пазар и имам само 20 минути за да сготвя. Когато изляза след малко, трябва всичко да е сложено във фурната, защото когато момчетата се приберат в 8:30 и няма нищо за ядене, ще изядат мен. Така че по път купих гъби, измити са и ги подреждам директно в тавичката ми, в която ще пека. Не ги режа, не ги изсушавам, нищо не ги правя. Включвам си фурната да загрявам на 220 градуса с отготвяне. Посолявам гъбите, сол. Слагам суха мащерка, понеже нямам прясна, ако вие имате сложете, ще бъде чудесно. Чесън на прах и черен пипер. Така. Ето, отгоре ще сложа тези прекрасни свински гърдички, преснички, без кост. Директно ги нареждам върху гъбите, без много да се церемоня. И за да спазим тона на въглехидратната вечеря, свински гърдички с малко гъбки. Това е вечеря за трима. Всички ще се оближат пръстите. Нареждам хубаво плътно гърдичките. Така. Слагам още сол отгоре на вкус. Така. Още допълнително суха мащерка на вкус. Слагам още черен пипер. Ние вкъщи много обичаме черен пипер. Чесън на прах. И малко люто чили. Съвсем малко. И съм готова. Ще да забравя. Около една непълна чашка вино, бяло вино. Поливам. И за мен нищо не стана. Така, затварям гърдичките с алуминиева фолия. Както виждате, не добавям никаква мазнина, не запързвам, не задушавам, не мариновам, нищо не правя. Хубаво и плътно ги затварям и ги пъкам в фурната. За 15-20 минути температурата трябва да се е повишила и точно преди да изляза, след 15 минути, намалявам температурата на 160 градуса и забравям гърдичките за час и половина, може и за 2, колкото повече стоят, толкова по-прекрасни ще станат. Мазнината от гърдичките ще овкуси гъбите, фолиото ще запази свежите аромати, нищо няма да излезе навън. Ще бъдат едни прекрасни, крехки, страхотни гърдички след около 2 часа, да речем. И така, вечерята ми е готова. Аз излизам да си върша работата около 9 часа или 8:30. Вечерята ще бъде готова. Аз ще обера овациите. Както виждате, няма да съм свършила почти нищо. Желая ви прекрасна вечер!